Здравейте хора! В това видео ще съм на лов за риба и сега го правим пържолите. Ето ви го изгледа да видите от селото ми как се вижда. Ето ги въдиците. Трябва да говоря по-шумно, защото има музика и не искам да я чувате. Ето ги въдиците вече са фърлени. Сега ще ви покажа и пържолите. И все вече почти са готови, почти всички. Ето ги, вижте ги. Ето една вече е готова. Сега ще отидем по-натам да не се чува музиката. Ще тичаме, защото не трябва да ви се чува музиката, защото е циганска и не е много приятно, а не сме ние виновни. А ето оттам, виждате ли го този понтон? И не е приятно да слушате тази музика. Ето вижте изгледа, вижте там хората, деца си направили. Само ще ви кажа, че там деца сега ви снимах е много яко. Защото е хипер яко. Виждате ли професионалните как снимат? Защото аз съм мастер Total Instinct и съм най-умният човек. Кажете ми, защо това се вижда толкова яко, хора? Вижте го. На мен ми харесва. Не знам дали на вас ви харесва, ама аз ще разхождам из целия бряг. Не, че е бряг. Оу, шит. Това бе? What the fuck? Извинявам се, sorry. Чувате ли музиката? Пишете ми в коментарите после. Искам да ви потвърда, че това ще е едно от най-кратките ми видеа, които съм снимал. Предишните са поне 15 минути. Ето го язовира. Виждате ли там? Виждате ли Витоша буквално? Там, точно почти там се намира София. Аз съм в Огняново, на селото си. И ловим риба. Чакаме да фанем нещо. То няма да се фане нищо, като гледам тук какво е. Само да кажа, че правят ремонт на това и може би няма да стане нищо. Защото правят ремонт и не е много удачно да ходим чак до там, защото правят ремонт в момента. Не го чувате, защото съм на поне 15 км от там. Чувате ли музиката? Пишете ми в коментарите дали сте чували музиката. Оуш! Тук майче има жаби, хора. Добре, се връщаме. Да станат поне 4 минути и спирам видеото. Пич, хора, тук е много яко. Тук е много страшно, бе, брат. Help me! Аз се загубих. Хора, загубих се. Тук що скочи една риба, и аз се загубих. Направо съм дет. Вижте какво яко дърво си намери. Аз ще го запазя. Съм защитен. Има ли някой веднага да ми каже, защото направо ще го отнеса. Хора, снимам в най-гадната полза в момента. Хора, тиня. Хора, има стъкло. Чухте ли го как плюкна? Хора, не знам дали да слиям назад, ама чувате ли музиката? Дразни ме, хора, дразни ме. Някакви хора с този понтон просто са дошли до мене, до нас и брат са си пуснали музика и ни канеха да пием. Да пием с тях, бе, брат, what the fuck? В 11:30 те вече са се накъркали като... Извинявам се, че го казах това. Те вече са се направили на нищо. Не приличат на хора. Приличат на извънземни. Така са се напили. Хайде да се връщам, защото твърде май много се отдалечи. Не виждам мама и тата. Затова трябва да се връщам. Видеото вече да стане 5 минути и спирам видеото. Хора, виждате ли го? Чакайте, сега ще ви зумна. Виждате ли го това нещо там? Добре, обяснете ми, защо там има понтон. Не го разбирам. Хора, трябва да ви казвам чак, защото видеото вече стана 5 минути. 36 секунди остават. И може би ви казвам чао, защото стават 45 минути. Добре, хора, това беше за днес. Мога да ви кажа, че казвам 3, 2, 1. Чао!